Здравейте! Въпреки неприветливото време, отпускарският сезон у нас приближава и с началото му възникват отново проблемните въпроси какво се случва с къмпингуването. Затова днес сме на къмпинг Крапец с кмета на община Шабла Мариан Жечев. Кажете ни първо какви проблеми създава дивото къмпингуване на общините като вашата. Здравейте! Дивото къмпингуване като вид туризъм към момента с проблемите, които основно се създават на общини като Шабла, е отпадъците, които се генерират от това къмпингуване. Туристите, разбира се, не са виновни за това. Те са достатъчно грамотни и съвестни да събират отпадъците си и да ги носят до контейнерите, които сме поставили. Но проблема не свършва с това, напротив, тогава започва. Община Шабла събира отпадъците, които след това се носят на претоварна станция Бълчик. Там се сепарират, за което се плаща. След това около 90% от тях се претоварват и се носят на регионалното депо в село Стожер. Но за всичко това плащат всъщност вашите граждани на общината, чрез такса смет. Кажете ни колко годишно излиза това? Да, това е проблема, че ние като добри домакини просто плащаме този разход, който не е никак малък. Стават над 100 000 лева годишно. Какво трябва да се промени? Ами, хубавото е, че нищо не трябва да се промени. Трябва просто да се направи една наредба, която 4 години след промените в Закона за устройство на Черноморското крайбрежие, все още 4 министерства на регионалното развитие, на околна среда, на земеделие и на туризъм не са изготвени. Това е големия проблем, който надявам се, ще реши тези проблеми, които поставя. Насяда се едно мнение, че ние сме против къмпингуването. Не, напротив, ние не сме против къмпингуването, защото този вид туризъм го има. Ние не можем да заровим главата в пяска, да кажем, не, няма го туризма. Има го. Хората си идват с местата за настаняване, даже не искат от нас да им правим такива. Хората си идват с посудата или с чершафите и не искат от нас да им ги перем или нещо друго да им правим допълнително, напротив. Хубавото е, че хората искат даже и да си платят, но този регламент за къмпингуване го няма и те просто няма на кого да си платят. Когато наредбата, описана в Закона за устройство на Черноморското крайбрежие, стане факт и регламентира така нареченото на свободно къмпингуване или на законно къмпингуване, стане законно, тогава в тези зони, където е разрешено то, ще бъдат осигурени всички необходими съдове за отпадъци по съответните правила на съответния къмпинг или бивак по-скоро. Ще се случват нещата и по този начин няма да има ощетение. Защото на практика ние в момента говорим точно за това, за ощетяване на нашите съграждани, които нямат никаква вина да плащат допълнително още едни сериозни разходи, към които и без това има. Как ще бъде осигурен достъпът чрез тази наредба, при положение, че тук сме върху защитени дюни? В частност за плажа на село Крапец е проблема, тъй като той е огромен по своята площ. Пътя, който преминава през плажа и е тук от стотици години и се ползва, на практика той не е картиран в Агенция по геодезия, картография и кадастър. Този плаж на практика е недостъпен от никъде. В същия момент изпадаме в голямата колизия. Освен къмпинговащите, има и хора, които нощуват в стаите за гости, в къщите за гости, в Крапец и в хотелите. Те на практика трябва да спрат някъде по пътя, който е насам, или почти до базите, където са, и пешком с 2-3 км да дойдат на плаж. Който, разбира се, няма кой да го направи като турист нормален. Все пак хората са да почиват. И това е големия проблем на Крапец Север. Един път, който Министерството на туризма трябва да поиска да бъде картиран и съответно Агенция по геодезия, картография и кадастър да картира, Министерството на регионалното развитие да издаде съответния акт за държавна собственост и по този начин плажа да бъде разделен на зона, която са сиви дюни, зона, в която са бели дюни, зараждащи се дюни, и този път да се го има там, където наистина му е мястото.
По този път може да бъде осигурен достъп за всички туристи, които искат. Този път може да бъде картиран, може да бъде ограден с подходящи огради и да решим проблема на Крапец Север. По принцип, картиране искат и от асоциацията на хората, които притежават къмпинги. При вас има няколко такива регламентирани. Кажете ни, имат ли проблеми собствениците им и в какъв аспект? Големият проблем на къмпингите към момента, на тези, които са минали през някакво раздържавяване в годините след 90-та, е, че голяма част от тях все още са горска територия. Доста са високи цените, на които могат да станат от горска в урбанизирана и на практика няма такъв бизнес в тези територии, който да осигури тази промяна, чисто финансово, от горска територия в урбанизирана. Това е големия проблем и в ограниченията в горски територии са ясни за всички. Това, което го има като даденост, то се ползва и за това е в този му вид. В вид от 60-те години. Имало ли хора, които желаят, предприемчиви хора, които искат да направят къмпинги на територията на вашата община, но поради някакви спънки не са го правили? Постоянно има такива хора, които искат да направят къмпинзи. Големия проблем обаче е, че много е скъпо, а на практика бизнеса, който може да бъде осъществен, е в сравнително малък времеви период. Говорим за 2 месеца, юли и август, в който имаме пик и допълващи около 15 дни през юни, 15 дни в септември, което на практика не е чак толкова много и няма да донесе необходимите приходи за една сериозна инвестиция.